първо казвам, защото се познавам. Всички пътища към тебе водят ме и не знам на добре ли е, на където е да хвана нещо дърпаме. Защото ти си там, там. Искаш и да се повози в моята глава. Едно кръче и обръщаме. Знаеш ли от кога искам да ти кача, но ако се влюбиш няма връщане. Искаш и да те закара от моята душа. Там си влук и само влизам се. Искаш и да ми дадеш да намеря. Всички заедно, да! Кажи ми! Сил! Кажи ми да или не. Да.